Аз преди този матч казах, това ще бъде един матч, който ще се играе на грешка. Всеки един от двата отбора играеше по собствения си начин, по начина по който трябваше да играе и трябваше и беше го начертал. Ние сгрешихме, не издържахме. Млад отбор сме, на нас такива матчове ни липсват на такава атмосфера, при такъв интерес. И не издържахме. Мисля, че 12 минути или кога беше преди края на матча. Първия гол, допуснахме грешката и оттам нататък вече опитахме се да се изнесем по-напред и това наруши начина на игра в фаза защита, получиха за другите грешки. Но в крайна сметка заслужена победа на ЦСКА. Поздравявам го отбора, поздравявам тази публика, защото и преди това го казах. Без тази публика ЦСКА нямаше да бъде сега жив. Още един път поздравявам отбора и им пожелавам успех на ЦСКА. Емил Коцев. Казахте, че сте издържали психически или физически? Не, не. Не психически и физически. Просто в един момент се получи грешка. Ето това е. Не издържахме начина по който играхме и където, когато трябваше да нанесем собствения си удар, се получи това нещо. Психически това са момчета гладни за успех. Физически сега е, може би, момента да кажа, малко ни обиди това с допинг тестове и глупости, простоти. Ами виждате, това е отбор, който е с най-много мачове в Б група и играе 90 минути на високо ниво. Който мисли, че взимаме допинг, нашия допинг е да се вземат тефтерчето, да дойдат да запишат, да видят методиката по начина, по който работим. Това е нашата сила. Стефан Ралчев. Доволен съм от поведението на моя отбор. 100 съдия имаме закачка. Достатъчно матчове и то на най-високо ниво в Б група ни е свирил. Патили сме се от него. Но съдейството в този матч без коментар. Има една рубрика в Евронюс. Без коментар в кавички. Вие повечето тук обичате ЦСКА и е нормално да гледате под друг ъгъл. Ние гледаме под друг ъгъл. Особено първите минути, но казах без коментар. Емил Коцев. Казах за съдията без коментар, но все пак, когато сте изпратили този съдия, защо не подавате, може би жалба, когато разбирате неговите... Вие в коя държава живеете? Там, където е трябвало, сме се обаждали, нещата си продължават. Росен Станчев. Официално. Просто. Ако погледнем извън нещата, за които говорихме до сега, които не са много важни, безспорно. Просто. При 0-0 имахте възможност, която вероятно, обаче може и по друг начин се развие, както се казва, минутки преди ЦСКА да отбие. Ами ето го момент. Имате сили да отбежите на такова. Сили, да. Вижте, казвам, заслужена победа на ЦСКА. Ние си имахме моментите, в които мача поставаше 1-0 за Созопол и тогава нека да ги видя момчетата на ЦСКА. Тогава се хвърлят двойни усилия, тръгват да се атакуват, отварят се свободни пространства. Всеки един, който ни е гледал, знае, че сме много силни на свободни пространства. Друг, по друга насока щеше да тръгне мача. Но искам да ви кажа нещо друго. Сега съм се изправил пред вас в столицата и така нататък. Вие знаете ли модела Созопол? Знаете ли стадиона Созопол? Начина по който сме създали този клуб. Вие знаете ли, че ние сме най-отбор в професионален футбол с най-малък град жители. Ние сме 3500 човека. Лято ставаме 103-500. Всички идвате на почивка с Созопол. Ще ви кажа нещо друго. Този клуб ние тръгнахме и го създадахме 2008 година. Всичко е по желание на кмета и всичко е по моя пътека, начина по който се развива този клуб. Аз съм я изработил стратегията и съм подкрепен от общината и благодарение на това, което следваме, ние сме в момента сме тук. Преди 6-7 години Созопол играеше с селата.
Знаете ли, аз затова и казах в едно интервюта. В момента ЦСКА ни превъзхожда с публиката си. С това голямо богатство, което го имат те с момчета. Кое е по-хубаво от нашето? Кажете ми, стадиона ли ви е по-хубаво? Вие влизали сте с облекалната на гостите? Срамота! Чупена печка, страх ни е да я барнем. Ще се запалим вътре. Заслужава ли този клуб ЦСКА такова нещо тук? Кое ви е по-хубаво? Базата ли? Вие знаете ли каква база има в Созопол? Да ми извиняват Лудогорец, Витекс и така нататък. Заповядайте да я видите. Започнахме първото нещо с най-добрия терен в България. Вие знаете ли на европейското първенство, като дойдаха хората, като се провеждаше за юношите, какво казаха? Какъв лазур? Какъв Стара Загора? Какъв? Къде друга да се играеш? Созопол с най-добрия стадион, с най-добрата организация. Вие знаете ли какви екстри има? Още един път казвам да ми извиняват Лудогорец Арена. Ама вие не сте дошли да видите. ЦСКА като дойде, ЦСКА като дойдаха, защото много добре знаят момчетата от ЦСКА, които ръководят, че винаги сме открити към тях, идват преди матч с някой друг отбор и така им предоставяме отлични възможности. Когато влязаха в събликалните и ги видяха, казаха такова чудо и Швейцария срещу Базел и срещу Ливърпул и така нататък го е нямало. Е, това е истината да се направи. Другото нещо, което ще ви кажа. Казах, тръгваме, правим терена, правим осветлението, правим стадиона, седящи места за 4000 човека. Ми той града е 3500. На матч ни идват по 1500 човека. Ми останалото половина в града са деца, баби, дядовци. Значи другата половина е в целия град е там. Създадахме академия, футболна академия. Всички говорите за футболната академия в Лудогорец. В Ловеч, насам натам. Ми елате да видите нашите деца какви условия имат. Такива събликални, такава видеотехника, апаратура и така нататък. Няма я в България. Елате и вижте, снимайте. В момента почваме да изграждаме нови терени. Ми само на бюрото ми има около 15 запитвания от Висшата лига на Русия. След проблема с Турция всички идват при нас. Динамо Москва се обаждат, 4 седмици искат в Созопол. Сега тръгваме да правим още терени и всичко това ви казвам, без нито една стотинка от един проект европейски. Всичко са собствени средства на общината и на спонсори. Без нито една стотинка да вземем за европейското първенство. Без една стотинка да вземем, защото чух някъде някой казвал, че са ни давали пари за еди какво си. С собствени средства на община Созопол. И всичкото го правим заради децата. Е, това е по-важното от днешния матч, да ви го кажа. Защото нашите деца, и аз съм баща на двама сина, и когато се върнат от училище, цял ден са на училище, върнат се, тренират, изморят се, преберат се, хапнат, седнат 2 часа на компютъра и заспиват. И знаете ли кое го няма? Ме да мислят за простотиите, това, което всичкото ни заобикаля. Вие ги знаете какви са. Е, това е. И децата се палят и идват и пълна стадиона. И елате да видите малките групички с по колко деца и имаме. Последен въпрос, Кирил Веселински. Ай, Стефан. Окей. А, сега тук време да кажа и за изпълкома. Защото всички казват Панайот Рези, член на изпълкома и така нататък. Знаете ли, вие не знаете той какъв човек е. Вие знаете ли, че той въобще, ама въобще не се интересува от съдийство и от такива простоти и така нататък. И всички мислят, че Созопол след като има човек, ми как да няма? Вие ако сте шеф на футболния съюз и видите, че се правят такива неща, няма ли да вкарате един кмет, който да покаже на другите кметове, на другите общини да направят такова нещо? Всяка една община трябва да го има това нещо в България. И ако, и понеже работя с тази община, общински съвет и кметове, ще ви кажа нещо друго. Това, което го правят. Ако някой кмет ви каже, че не стигат парите за спорт, да се взима чантичката и да заминава. Има си методите, начините и хората. Тъс държава първо трябва да сме здрави, децата ни да спортуват, да тренират и вие трябва да го подкрепите от това нещо. Излишно е да ми задавате въпроса за съдията. Излишно е. Това са хора, които са в помощ на футбола. А ние сме хора, които трябва да накараме нашите деца да играят в футбол. И да спортуват. Това е чудесно, което казвате, но пак ви отговаряте на въпроса. Има си начини, има си... Какви начини?
Ето го начина да ви го кажа ли, пише се жалба, разглежда се във футболния съюз от съдиите, от хората в съдийството и така. Къде търсите подвола, теле, тук не мога да разбера. И знаете ли какво? Всички мислят, понеже имаме член в изпълкома, че ни помагат. Напротив, ние се патим от това нещо, трябва да ви кажа. Созопол, докато аз съм шеф на този отбор, никога няма да тръгне да се работи с съдии. Може да загубим, може да паднем, но да се знае, че сме се хвърлили всички сили и че това нещо, което го правим, е правилният начин. Стефан, след това е мил. Да, Стефан. Когато започнахме да правим стратегията за развитието на нашия клуб, имахме един 5 годиш. Обичаме да работиме по начин, по който си го начертал. Знаете ли, когато Краси Балъков и Фреди Бобич бяха в Черноморец, Бургас, ще ви кажа една случка. И, моля? Тук грешите. Но, когато тръгнахме, ние по същото време тръгнахме да правим базата в Созопол. И един човек, който е ставал световен шампион, живее в центъра на Европа, и като видя какво правим, казаха: господин Димов, отляво и отдясно вие живеете на Балканите. Аз имам балканска, нали, нишка, но живея в Германия. Ще ви кажа едно нещо. Отляво и отдясно ще има хора, които непрекъснато ще ви казват. И вие знаете, че е така. Ама тук това краде се, прави се, струва се и така нататък. Като кон с капаци. Е, това е. Изработихме си стратегията, изработихме си базата, влязахме в Б група. Сега сме се начертали един път, по който следваме. И аз ви гарантирам, че до 5 години при нас бързо няма. Ще влезем и в най-висшето ниво на професионалния футбол в България. И когато влезем, не искаме да сме като асансьор с някои отбори, които наблюдаваме влизане и излизане. Ще сме стъпали на здрава основа. Не сме готови в момента. Нямаме го ресурса. Ние сме здраво стъпили на земята. Знаем в какъв град, с какви финансови възможности разполагаме. Но интересът е, ние не че... Вие не ме разбирате правилно. Не че не искаме. Ако успеем да станем първи, защото играем с всеки матч за победа, защо да не влезем? Тръгнаха, почнаха спонсорите да се обръщат към нас, след като видят тази база. И това развитие на клуба. Поставям въпроса, Мил Коцев. Сериозна реклама направихте на базата. Не мислите ли, че меко казваме сериозно, когато се загуби с 3-0, да обръщам толкова внимание на съдията? И не мислите ли, че той спести този жълт картон на вашия футболист Георгиев, който смени? Пак търсите съдията. Обоставете ги те съдии. Виж сега. Същото нещо, което ти казваш 3-0. Извинявай, че ти говоря на ти. Тук всички сме мъже, не сме... 3-0. Ма да, можеш да паднеш с 5-0, ма излизаш с високо дигната глава. А, и това е вярно. Имаме и база. Имаме... Ами ЦСКА, ако има това нещо, което ние го имаме? Къде ще е? Днеска половин България ликува и се радва на това, че тези момчета при тези условия стигнаха полуфинал. Стига, не дейте ви, казвам, обръщайте внимание на съдии и на посетии. Оставете ги тях. Гледайте развитието на клуба. Дано се случат нещата, защото заслужават ЦСКА да не му е място тук, всеки го знае това нещо. Не му е място тук. ЦСКА трябва да играе в Европа. А ние ще развиваме футболисти, защото всеки един футболист ще бъде наблюдаван и ето го играе в Европа с... Благодаря ви, колеги.